Някъде няма да е всичко перфектно. Добре, почвам. Здравейте на всички зрители, които ще гледат това видео. Това видео го правим с цел, за да разясним на българите в Великобритания, а може би и извън Великобритания, кога е необходимо да се обърнат като адвокат. Аз съм счетоводител с 10 годишен опит в Великобритания, като съм работила за кооперативни компании 10 години и в началото на тази година реших да основа свой собствен бизнес. Завършила съм AAT и в момента уча за Chartered Accountant. Работя в съдружие с Десислава Нанева и нека тя да се представи. Здравейте на всички, казвам се Десислава Нанева, завършила съм счетоводство в Англия, бакалавър, отделно съм изкарала още много курсове счетоводни, имам собствена счетоводна фирма от 2016. През годините сме имали всякакви ситуации, всякакви клиенти с различни дейности и винаги е имал един въпрос, този въпрос дали е счетоводен, дали е правен. Затова в днешното видео искаме да внесем малко повече яснота. Представяме ви Натали Попова. Благодаря ви за поканата, Деси и Криси, и за възможността да проведем и да обсъдим заедно темите, които ни свързват, а именно връзката между правната и счетоводната практика. За мен е удоволствие да работя и да разисквам ситуации и тези правни казуси с вас. Да се представя на хората, казвам се Натали Попова, адвокат съм в Англия, специализирала съм и специализирам и работя в търговско и корпоративно право, property и family право, завършила съм в Кембридж право, отделно имам специализации, работя с компании и индивидуални клиенти по въпроси свързани с трудови отношения към фирмите, договори и защита на правата при спорове. Преди да стартирам дискусията, отново бих искала да се обърна към хората, които проявяват интерес към съветите и темите и да изкажем благодарности към нашите специалисти Деси и Криси в сферата на счетоводството. Благодарим ти, Натали. Да, ние ще ти задаваме няколко въпроси и с удоволствие да ни отговориш. Значи, първият ни въпрос е, все повече хора живеят заедно без брак, но това може да доведе до сериозни проблеми, ако отношенията се разпаднат. И ти знаеш за моята позната, която наскоро се раздели с нейният, как да го кажем, приятел, партньор в Партньор да го кажем, да точно така. Те бяха заедно. Да, те бяха заедно 7 години, без брак и щяха да се женят юли месец и един месец преди сватбата нещата, когато дойдоха до завещание, се разпаднаха и тя е вложила 200 000 паунда в неговия имот, като имота не е на нейно име и в момента трябва да водят дела, за да може да се вземе парите. Може ли да ни кажеш малко повече за съвместно съжителство и имуществени отношения? Мога да ви кажа, че възникналите проблеми и недоразумения между двойки, които живеят заедно без брак и без регистриран civil partnership, значително нарастват в ежедневието. Преди малко, Криси, когато ти се изказа, каза без брак. Понякога хората не знаят, че дори да нямат брак, е добре да регистрират своето съвместно съжителство, а именно civil partnership. Това се обръщам към хората е много важен аспект от съвместното им съжителство. Подобни случаи често водят до сериозни финансови спорове, това, което ти каза, а понякога и до наказателни последици. Точно в този случай на твоята клиентка и позната. И когато напрежението, мили хора, ескалира, единият партньор обвини другия в заплаха и насилие, често създава предпоставки дори за криминално досе, което да остави траен отпечатък върху бъдещето на засегнатия партньор. Именно затова е изключително важно в такива отношения да бъдете уредени с ясни правни договорености и навременна консултация с адвокат. Искам да включа тук темата, понеже е много голяма и ще бъда кратка и засяга много хора в нашето ежедневие. Има две. Едното е декларация за доверие, което е важно. Това е специфичен правен документ,
който определя как се притежава даден имот и как ще се разделят приходите от продажбата на този имот. В случая също има и споразумение за съжителство. То е много важно. Това е по-широк договор, който обхваща в по-широк спектър финансовите и лични проблеми, как се разпределят активите при раздяла, и в двата договора се препоръчва за съжителствени двойки, тъй като декларацията за доверие може да бъде част от споразумение за съжителство, като гарантира, че собствеността, която вие имате и конкретния имот, е ясно дефиниран в нея. Хората трябва да знаят в голяма част, в най-лошия случай, ако нямате тези декларации, ако нямате агремента, договора, мили хора, направете си завещание. Това е също много важен аспект от вашето съвместно съжителство. Скоро имах случай, в който хората отидаха в бърза помощ и нямаха зарегистриран civil partnership, съвместното съжителство, и партньорът не можеше да вземе важно решение за своя партньор в emergency, в спешен случай. Затова при нужда, и вие ще имате нужда, обърнете се към нас. Това са важни и сериозни проблеми за вашата финансова сигурност. Това е от мен, Криси. Да, благодаря ти, Натали. Да, беше Добре. доста в отговора и Да, много полезно, благодарим. както за мен, така и за зрителите. Със сигурност е интересно за всички. Темата е много голяма, Деси и Да. Криси. Аз съм пуснала и в моя блог статия и артикали, защото бързам, времето не е толкова много, за да разказвам и да разисквам законите днес, но наистина всеки ден има тези проблеми. И който Да. няма брак, много моля хора, вземете го, обърнете сериозно внимание. Влагате толкова много средства и когато имотът е писан на името само на единия партньор, другия остава абсолютно без нищо. Много е трудно да се докаже в спор кой с какво участва, когато имота отразява и включва само единият партньор. Да. Така, сега на мен, примерно, ти знаеш, както знаеш, ми предстои раждане другата седмица и аз и моят партньор, ние нямаме civil partnership, само сме сгодени, нямаме брак, той си има имот, аз имам имот и ние говорихме този разговор и той ми каза нещо, ако се случи с тебе, аз физически няма как да гледам бебето, понеже точно така е на работа. И в този случай какво би посъветвал? Въпреки, че имаме дете, моя имот автоматично ли отива при него, при детето ли отива или при моите родители? Какво ще се случи в този случай? В този случай, Криси, имотът ти ще отиде на детето ти, но зависи регистрацията, как ти въвеждаш регистрацията на детето си. Също нали си вписала своя своя партньор като баща. Предполагам, че това е нормално, ще го направиш. Но ако нямате в случай да кажем най-лошото, което може да се случи, имота автоматично, нали, както и на мъжете, може да премине на неговите родители. Зависи с какви документи ще разполагате, как ще впишете детето. Това е много важно и този разговор ще го проведем, нали, съответно, за да мога да ви пратя всякакъв вид апликации, какво трябва да се направи. Ако казвам, документите не са изрядни, имота, особено ако нямате дете, минава автоматично на роднините на съответната страна, на съответния партньор. Тоест, нямате, да кажа в случая, нямате деца, нямате регистрация, нямате завещания. Имотите минават на вашите близки, родители, брат, сестра, зависи кой е жив към момента то това е, казвам, лошо събитие на случилото се. Нали? Когато имате дете, нали, имота ще мине на детето, на партньора няма да има нищо в този случай. Абсолютно. Ако нямате регистрация. Определено ще имам нужда от твоите услуги. За имотите много трябва да си разпределите всичко във вашия случай е хубаво да имате зарегистриран civil partnership и също аз винаги много пъти съм казвала, добре е да си правите завещание. Но тук, Криси, понеже темата е много важна за много хора, искам да отворя една скобичка. Какво се случва при двойките, които имат сключен брак
и при двойките, които живеят с зарегистриран civil partnership или няма зарегистрирал partnership, казвам, това е важно, но има завещание. Така, една двойка, която живее на съвместни начала с завещание, да го кажем, без брак. Без брак, казвам, нали, хората да разграничат какво говоря, и си разделят, но имат завещание. Виж какъв е парадокса. Това завещание, ако не си развали, дори да живееш с друг партньор, това завещание е валидно, когато човек почини, случи се, нали, в случай на смърт. Но при една двойка, която има подписан брак и има завещание, с развода завещанието за съответния партньор автоматично отпада. Това хората трябва много добре да го знаят. Какво се случва с... Да, ясно. Добре, благодаря. Може би под видеото ще е добре да оставим препратка към твоя блог, за да може хората да прочитат. Точно. Ние ще оставим препратка, данни, координати, всичко, къде пускам, нали, статии, с удоволствие. Тези статии, Деси и Криси ги пиша за хората, за да им бъда полезна, да отворят с чашка кафе и да си прочитат каквото им е необходимо, каквато информация търсят и от каквато информация, да кажа, имат нужда. Така е. В нашата практика доста често получаваме обаждания с запитвания относно глоби. Глоби за цигари, за пътуване без билет, за пътни нарушения и подобни случаи. Това правен въпрос ли е? И как може да се помогне на конкретния човек в случая? Много добър въпрос, Криси, между другото. Когато е в първия етап от глобата, хората могат да се обърнат към вас и към специалисти, счетоводители, да им помогнете, който не е компетентен, как да си плати глобата, нали, и как да се процедира. Но глобата е много строго контролируема в Англия и ако човек бъде глобен, трябва незабавно да провери какъв е видът на санкцията. По принцип глобите са в рамките на 30 дни. И ти може да се подаде възражение до HMRC с доказателства. Има хора, които действително имат доказателства и са неправомерно глобени. Но, например, да кажем, глоба за цигари. Мисля, че Криси беше пускала, ти спомена много интересно видео. Нали така? Да. Да кажем първо обаче за пътуването без билет. Това, което е за глобич, нали? Да си засегна този въпрос. Да започнем с него. Тук има два вида глоби. Административна глоба, и която може да стигне до съдебно производство. А човек може да получи и наказателна такса. Най-добре е глобите, мили хора, да се плащат и да се обжалва в указания срок, само ако имате много основателни доказателства. Ако обаче получите писмо за съд, това е известие за планирано наказателно преследване, в този случай трябва да се обърнете към адвокат или компетентна адвокатска помощ, да го кажем, защото подобно нарушение може да доведе до съдебен запис. Ако имате обаче глоба, както имахме случай, Криси, повече от 1 година, може да отиде, глобата тогава се разграничава административна глоба и съдебна court fine. В този случай понякога административната глоба се погасява автоматично, но искам да кажа на хората, не ги съветвам да правят това и да кажат, ето адвокатката ни посъветва, няма какво да я плащаме. Ние ще чакаме административно да се погаси. Не, може да се превърне отчасти, нали, в проблем за вас. Могат също, нали, да предприемат съдебни мерки, да почнат събиране на глобата, да ви изпратят съдебни изпълнители. А при съдебната глоба, между другото, искам да уточня, могат хората да имат погасяване чрез удръжки от заплата или банкови сметки. По принцип глобите в Англия на давност, искам да кажа към хората, имат 6 години, съгласно Limitation Act 1980 година, секция 5. Това хората няма да им е толкова важно, но го упоменавам. Затова добре е хора и клиенти да се обръщате първоначално към Деси и към Криси, или който решите да се изберете от счетоводители. Те са добри експерти, между другото, и се занимават, и когато вече има нужда,
Тя Криси веднага ще ви посъветва и Деси да се обърнете към нас, защото не всякога, пак казвам, в рамките на 6 години се погасява, могат да ви потърсят, начисляват се достатъчно големи лихви физ, които ще се търсят от вас. Това е моя правен съвет към вас. Да, Да. благодаря. Да, благодарим. Моля. Много хора, между другото, игнорират глобите. Те стават по-големи и по-големи и имат лихви. Точно така е. Да, и Но Криси, става сериозно. точно, бих искала също, защото вие сте експерти, счетоводители и прекрасно можете да кажете на хората, извинявам се, какви са процентите на глобата, а те са достатъчно много големи. И когато отидат на съд първоначално, стартират и са 8%. Да, доста Между големи. другото, което никак не е малко. И мисля, че вие сте експерти, пак го казвам втори път на хората да се обръщат към вас. Трябва да кажете, да посъветвате хората, нали, глобите се начисляват индивидуално за деня само, примерно в проценти, или се начисляват и самите проценти имат, това се казва двупластово или не знам, начисляване ден за ден. Никак не са малко. Да, предполагам, че същото важи за глобите за автомобил без застраховка. И ако някой е пратен на съд и... Там са много. Или пък неплатен ULS такса, която е много напоследък популярна. Точно така. Ти какво Моя мислиш? призив е... Да, извинявай. Да, кажи да и си слушам, че не те чух. Ти какво мислиш по въпроса? Защото много хора си мислят, хора, които живеят в Великобритания, си мислят, че когато се приберат в България, всички тези клуби ще бъдат ритан в един вид и няма да важат вече. В България никой няма да ги търси. Ти знаеш ли нещо по този въпрос? Дали има някакво споразумение между България и Англия? Дали когато хората се приберат в България, дали ще ги търсят? Дали ще изискват плащанията от там? Това, което аз знам и от мои колеги, в много случаи от хората, преди време не е било точно така, преди години, но сега всичко е централизирано между Англия и България и хората не трябва да се надяват, че тези глоби ще бъдат опростени. Има хора, които наистина до към момента не са били подведени под отговорност да платят тези глоби, но доколкото знам от доста месеци, дори и година, няма да се връщам назад, има споразумения, в които могат хората да бъдат подведени под отговорност за глобите си. Да. Това знам и от мои колеги, нали. Особено и затова казвам на хората, тръгвате и на път от тук, решавате да се прибирате или да се върнете. Проверете си, то няма как да тръгнеш на път. Всички хора са съвестни и си проверяват, примерно, автомобилните застраховки. Но има хора, които тук си го позволяват този лукс. Глобите са действително много големи. Имате срокове за плащане и възможности за обжалване. В някои случаи хората, нали, могат да обжалват. Нали. Има грешка в отразяване на, да кажем, автомобилната регистрация, валидната застраховка хората са имали, станала е грешка. Тогава хората могат да подадат, нали, някакъв формула ПО, нали, апликация в указания срок. Но в останалите случаи незабавно трябва да търсят помощ, защото съдебната глоба тук е доста голяма, води в отделни случаи, в много и до criminal records. Нали. Това е съдебна, това е доста сериозно съдебно нарушение, мога да го кажа. Затова хората не трябва да изчакват и да подминават сроковете и да махат с лесна ръка. Ще мине. В Англия тези неща не минават. Държавата търси всеки цент по отношение на глобите от гражданите. Да, така е. И аз се притеснявам от глоби, винаги, ако има нещо, си го плащам на време. Не обичам. Точно така е. Да, точно така е. Виж, когато само искам да уточня тук, както и аз наскоро имах глоба на паркинг, която за мен не е основателна и аз бих я оспорила. Но хората няма да гледат мен, че аз ще оспорвам това. Не съм съгласна, защото аз ще си позволя лукса да оспорвам по начина, по който е направена снимката и нарушението. Но когато нямаш адвокат, нали,
да ни прозвучи грубо към хората, нали, не си юрист, е малко трудно в тази ситуация. Нали, нали ще успееш, нали няма да успееш, нали ще се пребориш, това са частни паркинги, глобите са неимоверно много. Аз не съм съгласна и сега ще я оспорвам. Но по принцип, ако хората имат някакво съмнение, поне в този случай ги съветвам да се обърнат към нас, за да можем веднага да проверим казуса. И да кажем, нали трябва да се провери, да се плати в рамките, мисля, че беше на 14 дена 50 на 100 глобата, нали се опростяват парите, ако е 100 става 50 или не, защото в много случаи хората могат да кажат във връзка с днешния ни разговор и съвети, тази адвокатка не каза, нали, дай да ни я платим, да се опитаме. Не съветвам това хората, не искам да ми разберат грешно. Да. Абсолютно. Благодарим ти за съветите. Моя приятел в момента има една глоба, между другото, от летище Станстед, понеже се прави да си плати. Там да я плаща. Там да си я плаща. Той се надява, че може да я обжалва. Виж, това си го казвам в рамките на шегата. Разбира се, че може да погледни и да обжалва. Аз също скоро летях, имахме правен семинар и йога ретрит и самолета ми закъсня много. Отначало не ми се отваряше, нали, дръпнах си колата, хората явно чекираха, нали, аз бях писала полета и всичко. И ако не ми бяха отворили вече, да кажа в този случай, аз имам основание да. Ако ми беше дошла, казвам, глоба аз нямам, но мога да обжалвам, защото в този случай, нали, полета е закъснял с 45 минути, отделно, нали, автобуса за предвиждане до паркинга. Това е, нали, това е част от казуса, в който можем да спечелим и да обжалваме. Но в други казуси, както не знам на твоя партньор какъв е, нали, и той мисля, че има съответна възможност за обжалване, да го направи или да ми... Аз винаги ги обжалвам. Аз винаги пробвам да обжалвам. Ако не ми я приемат, тогава я плащам. Ами ти си да ни подведе сега хората и да стане някой, да кажем пак, хората да ни си изтърват срока, мили хора. Не, между другото, глоба за паркинг, когато обжалваш, те оставят на холд. И не минава 14-дневния срок, докато не получиш отговор. Така че нищо ми пречи да пробва твоя приятел. Но виж, Деси, пак искам да кажа, когато имат основание хората, да не ги подведем в този случай. Да не вземат повечето хора да ни плащат и да кажат, гледахме интервюто, нали, дискусията. И Натали, няма какво да плащаме от тук нататък, минаваме на обжалване. Мили хора, много моля, правилно искам да се тълкува дискусията ни и съветите ни. Да, абсолютно. Така, абсолютно е така. Плащайте си глобите или първо се свързвайте с... Да. Посмяхме се, но сега да преминем към един доста сериозен въпрос, който напоследък доста наши клиенти ги касае. Неплатени фактури. Неплатени фактури от работодатели. Self-employed или limited компания работи за някой контрактор и той не им плаща. В този случай какъв е казуса? Може ли да се осъди дадения работодател? И как е правилно да се... Каква е правилната процедура в този случай? Много интересен въпрос. И знаете ли, благодаря ти, Деси, за този въпрос, защото аз не знам какво се случва, но горе-долу 2 седмици имам точно такива казуси. Да. Някой клиент има неплатена фактура, фирма, повечето хора, нали ще отиди, каквато и да е фирмата, е без значение. Клиентите ми имат неплатени фактури. Какво се случва в този случай? Моето мнение е да се обърнете към адвокат. Ако, нали, мислите, че това е лесен казус, може да се посъветвате с Деси и с Криси като експертни счетоводители. Те ще ви дадат указания как да процедирате, но в повечето случаи трябва да се обърнете, казвам в повечето случаи, аз не подценявам тяхните услуги, да се обърнете към нашето участие като адвокати, за да можем да предвижим необходимите апликации и ако имате отказ за доброволно плащане, в много случаи има, не във всички, делото преминава към Country Court и към друг вид съд. Така, ние подаваме съответните документи, предвижваме ги, за да могат хората да си получат, освен дължимата сума, също така и обезщетенията, като аз начислявам и физ, т.е. начислявам лихви
върху значително забавения процес на плащане. Също така, тук е въпроса, към който искам да отправя призив към собствениците на фирми. Много трябва да внимавате с подписването на договори. Винаги трябва да защитите двете страни. Както да защитите вашата фирма, така да защитите и страната, която работи за вас. Това не означава, че всеки път вашият служител, работник има право. По този начин една фирма също защитава своите интереси. Важни са клаузите. В Англия е задължително и съобразно законодателството, съгласно Employment Rights Act 1996 година, трябва да имате предизвестие, основания, ако искате също и дисциплинарно уволнение, което е важно. За това трябва да се изплащат възнагражденията на служителите. Трябва да имате много голямо основание. Обръщам се към собственици на фирмите, за да не изплатите дадена сума. Но пак трябва да се обърнете към адвокат, защото тук се намесва и съответствието с закона, трибуналите, подготвят се жалбите, процес е сложен, нали? Има споразумения, правим за уреждане, но казвам, трябва задължително те да са съобразени с трудовия трибунал за договори. Незаконното уволнение, неправомерното удържане на заплата води до глоби също и към собствениците на фирми и изплащане на достатъчно големи обезщетения, които се ръководят от акта, който е 2010 година Equal Right. Той е много също така значителен. Затова е добре да подписвате договори, на всички го казвам. Много хора не много хора, бих искал да кажа, част от собствениците на фирми казват, ние ще направим зиро договор, да го кажем. Съжалявам, но не искам да ги разочаровам. Служителите и работниците по тези договори имат достатъчно много права. Те също имат права за отпуски, за изплащане на споразумения и на суми. Затова, ако имате някакви запитвания, предварително за тези договори, може да се обърнете към Криси и Деси като експерти в сферата на счетоводството и ако имате някакви по-значителни въпроси, те веднага ще ви препратят към експерти и към адвокати. Това е моя съвет. Да, нашата работа общо взето е доста свързана адвокати и счетоводител и затова може... Да, Криси, вие можете да ги посъветвате в сферата на тези договори, какво да направят и съответно, ако вече има нещо специфично или вече когато възникнат проблеми особено с течение на обстоятелствата, тогава задължително вече се иска нашата намеса, защото това не е в вашата компетенция. Но преди да се подпише един договор, не е лошо хората да се посъветват и да направят една консултация с вас. Вие сте експерти в тази сфера. Разбира се. Също така това важи за, предполагам и за глобите от HMRC по принцип. Много хора имат глоби за подадени декларации, понеже са били подадени декларациите прекалено късно или не подадени. Скоро имахме един клиент, всъщност имаме клиент с един Да. Ти знаеш за него, защото аз се допитах до теб първо. Той има компания и предният счетоводител е водил работници на неговата компания без негово знание и в един момент му идва едно писмо от HMRC, че той дължи данък към данъчното. Обаче той не е съгласен, понеже това не са реално негови работници. И в момента HMRC са пратили целия дет на Debt Recovery компания. И може би тук въпросът е кога
човека трябва да се обърне към нас. Значи ние първо ще направим първата стъпка, ти тогава ме посъветва да се обадя на HMRC. Аз си посъветвах, къде си искам да я кажеш каква е първата стъпка, нали? Да, Че можеш да я кажеш. първата стъпка е ние да се обадим на HMRC, да говорим с тях и да им кажем какъв е казуса и да видим те какво ще направят. Обаче, вече ако те не могат да помогнат и искат доказателства, тогава, нали, трябва да се обърнем към теб и ти вече трябва да задължително. Да, ти трябва да се намеси в това отношение. И... Този казус, кажи, извинявам се, Криси, кажи. Да, това е приключих. Извинявай, понеже говорихме с теб за този казус. Да. В този казус, ако си провела разговора, имаш някаква информация, която аз предполагам, че няма толкова с един разговор да се приключи този случай, трябва клиентът ти да се обърне към адвокат, нали ще е към нашата кантора, нали ще е към друга кантора, е без значение, защото ние трябва да предприемем съответните стъпки. Така, аз няма как да анализирам тези стъпки, защото те са изцяло правни, но трябва да започнем с апликации, с попълване, с ресърч. Трябва да имам също пълномощно от твоя клиент, за да мога да го представлявам. Това е много важно. Аз не мога да се обадя в HMRC-то. Хело, аз съм Натали. Коя си Натали? Адвокат ме. Аз откъде да знам, че ти си адвокат, ще ми кажат, нали, хората. Хубаво е да имам, нали, да съм представителното лице. Пак казвам, нали ще съм аз, нали ще е друг колега и съответно да можем да предприемем стъпките, защото тук вече има глоби, има доста, казус е доста сериозен. Да. Това може да стигне към криминален рекорд за страните, които са го направили и за счетоводителя. Аз също бих подвела счетоводителя под съдебна отговорност. По принцип, това е много важен аспект от работата ни. И да изчисти името, нали, съответно, да залича, нали, последствията от клиента и да отпаднат дължимите глоби, които аз съм на мнение, не че съм на мнение, съгласно фактите ще кажа, защото не съм прегледала документите, не мисля, че мнението е важно. Мнението е много субективно. Както казах и снощи на един клиент, късно ме потърси. Защо е субективно мнението? Аз не работя с мнение, аз работя с факти и с документи. Искам да поясня на всички мои клиенти, когато ме търсят и ми кажат: госпожа или Натали, както се обръщат към мене, аз да ви кажа моето становище. То е така, ето аз имам това. Ама ти го имаш, но аз не съм го видяла, не съм го прочела. Пращат ми документите, както се оказва. Ами това не са документите, между другото, които аз трябва да го защитавам, да разполагам. Затова не искам хората да действат съобразно тяхното мнение и да ме убеждават. Пак казвам, работя с факти и с документи. И в този случай, Криси, добре, че го сподели с хората, който е важен казус. Когато видя документите, ще се обадя и съгласно фактите аз ще процедирам. Но пак казвам, тук има и криминална нотка в това дело. Тук има и малко... Тук нещата са малко по-сериозни, понеже ние си мислим... Те са доста сериозни, между другото. Ние си мислиме, че счетоводителя е работил през неговия акаунт, личен акаунт, не през на счетоводителя, агентски акаунт. Ако това е, нали, вярно, тогава счетоводителя не е отговорен за абсолютно нищо, понеже той подава всичките финансови отчети от акаунта на клиента, от негово лично име. Затова е много важно. Много интересна тема. Да не си дават тези детайли на счетоводителя. Освен, нали, ако, примерно, ние искаме понякога детайлите, за да влезем, за да видим техния employment income или нещо такова, но излизаме и си махаме номерата. Ние не искаме достъп да имаме до техните акаунти. Просто те, ако не могат да намерят някаква информация, ние ги молим за достъп, влизаме, извеждаме си информацията и излизаме. Но не трябва да вярват на счетоводители, особено ако не са лицензирани и да си дават акаунтите. Има много измами. В петък ми се обади едно момче, което каза, че се е доверил на счетоводител, който му е взел детайлите, влезъл е в акаунта и мисля, че му е попълнил данъчната декларация за миналата година и той каза: аз си влезнах в акаунта и видях, че имам да взимам някакви 16 000 паунда от HMRC.
И вика, и след няколко дена аз просто нямам достъп до този акаунт вече. И аз си мисля, че най-вероятно счетоводителя е направил някакви измами, направил така, че да връща повече такси. Веднага ще ти отговоря. 16 000 паунда, това е нереалистично да вземеш обратно. Да, той колко е взимал от тези пари, твой клиент? Нищо не е вземал. Нищо. Не може да се свържи с Ето в- счетоводителя, който даже мисля, че не е счетоводител, не може да се свържи с него и няма достъп до този gateway акаунт. И сега трябва да се обаждаме към HMRC, да възстановим акаунт и да видим какво се е случвало. Да, ама аз в случая искам да кажа да се обърна към хората. Аз как ще докажа, че те са имали този счетоводител, те са си подписвали документите и те сами са се ги качвали към необходимата платформа. Да. Аз не знам вие как работите, но за мен моят съвет е, дори и към вас, нали, пак казвам, не знам как. Хубаво е всеки клиент да се представлява от счетоводител. Дава се пълномощно специално, което е лицензирано към вашата работа. Вие влизате в съответните акаунти и вие представлявате клиентите, директно подавате всякакъв вид счетоводна информация, а не самия клиент. За мен е грешно клиентите сами да си подават декларацията, а да отидеш да платиш там 50, 100 или 1000, каквато е сумата, възнаграждението на счетоводителя, Криси. За мен трябва човек да има лицензиран счетоводител. Хората понякога щадят парите си. 100, 200, 300 паунда или там каквато е сумата. И после възоснова на тази сума те могат да платят 1000 паунди глоби, както е в случая. На този клиент сега, аз как ще докажа, че той е комуникирал с този счетоводител? Предполагам, че той ще има емейли. Той трябва да има някаква информация. Ако той няма дори емейли, където е пращал своята информация, или няма някакъв рекърд, записване на разговори, в смисъл в писмен вид, да даже и WhatsApp, аз как ще докажа? Този въпрос го имам. Същото е и за вас. Добре е да имате пълномощни да представлявате клиентите си. Това е моя също съвет, защото дори вие като експертни счетоводители може да се озовете в някой казус, в който да ви призуват. Да. Примерно да кажа, че вие сте представлявали клиентите, те са си подали, вие носите тази отговорност. Много трудно доказуемо е. А когато вие имате, нали, Криси и Деси, договор, да го кажем, всякакъв тип подписи, нали, по отношение на работните ви отношения, това е договор между двете страни се води. Дори когато отидете в супера да си купите нещо, това е пак договор. Затова се взимат и бележката за платено, за да може да върнете, защото това е договора между двете страни. По този начин вие също сте защитени. По принцип искам да кажа, в останалите случаи, когато клиентите имат писма от HMRC, казвам в кавички се паникьосват, много пъти работата с тези случаи казуси не са за адвокат. Просто трябва да се обърнат само към счетоводител. Но хората мислят, нали, че те имат съдебно производство. Не, вие имате само предупредително писмо или уведомление. Какво правите в тези случаи? Ето в случая аз казвам, защото нашата дискусия е с Криси и Деси, обръщате се към тях и те ви дават съветите какво трябва да се направи, как да се плати, ако има нужда за попълване от необходимите апликации. Вече експертни счетоводителки ще се справят перфектно с тази работа. Тук нямате нужда от адвокат. Имате нужда от адвокат в случая, в който преди малко анализира Криси. Да, така е. Това е от мен, нали, по този случай. Благодарим. Много изчерпателно, благодарим много. Трябва, защото нашата дискусия е именно да сме в полза. Абсолютно, абсолютно. Ако клиентите не си плащат заемите, напоследък по COVID доста популярни станаха едни bounce-back заеми по фирмите. Доста хора го изтегляха, да не говорим, че въобще даже нямаха право да го изтеглят. Но плащали се определено време и сега спират да го плащат. Банката им праща писмо, че затваря им акаунта и се иска парите обратно. И клиентите се паникьосват и казват сега, те ще ме съдят ли, какво да правя. В този случай това правен казус ли е
или могат да се обърнат към някоя институция? Първоначално, когато взимат тези заеми, защото фирмите винаги ги взимат, не знам нали, как е при вас, попълват апликации и всичко с помощта на счетоводител. Не знам нали са ви Не, ползвали услугите, ние не но предлагаме такива услуги. в случай първоначално биха се посъветвали с счетоводител и можете да им помогнете първоначално за някои апликации. Да. Имате тези правомощия. Когато ти си завършила тук и Криси, вие разбирате като част от работата ви, разбирате от тези правни услуги, които засягат този вид апликации. Можем И да вие ги можете да им помогнете, да. Но когато ескалира проблема, е добре да се обърнат към нас, защото в случай те имат нужда от адвокатска съвет и помощ как да процедираме, как да предвижим случаите. Защото тук не става само дума за глоби. Тук нарушенията вече са големи, намесени са банки, намесени са държавни институции. Когато има намесени държавни институции, проблемите ескалират доста сериозно. Затова, пак казвам, хората да се обърнат към компетентни органи, т.е. към нас. Повечето от хората няма как да се справят сами с тези институции. Мога да го кажа. Да. Между другото, много фирми искат в момента да си затворят компаниите, които имат bounce back loan или които имат някакви други заеми, искат да ги затворят компаниите и по принцип ако нямат заем, компанията, много често срещан въпрос е как мога да си затворя фирмата. Ако собственика на фирмата няма заем на фирмата, може просто да подаде отчетите за последната финансова година и да си затвори. Точно, това е ваша работа. Точно това е наша работа. Но вече когато има заем, той трябва да се прати на ликвидатор. Това е ликвидатор. Да. Това не е наша работа. Да. Имах наскоро едно обаждане, където имаше проблем между съдружници. И те не можеха да разделят дяловете. Това вече не е счетоводен въпрос. Ние не можем да помогнем в това отношение. Предполагам, че това е повече правен въпрос, когато има проблеми с дяловете на компанията. Тук вече, Криси, идва въпроса каква е фирмата. Как са разпределени активите. Много е важно. Нали, аз трябва да работя с документи, да отворя документите, да видя какви договори има с основаването на фирмата, какви са споразумението между ответните страни, т.е. партньорите, и тогава да мога да дам съвет на собствениците. Как се прехвърлят дяловите, пак казвам, как са разпределени активите. Това е много важно. Един адвокат, който се занимава специализиран в корпоративно право, нали, трябва да оцени правата и задълженията на всеки съдружник. Да види правните механизми за уреждане на спора. Какви досъдебни, какви съдебни производства съответно на базата на тези факти и документация може да се предприеми и как да се защитят интересите на клиентите при закриване на фирмата и процесът да бъде легален и безопасен. Също така много е важно правата на директорите. Кой е бил директора? Какви правомощия са му дадени? Ти знаеш за duties of director, нали, как са следвани, нали, той е в нарушение, нали, е в нарушение на член 172, нали, е действал в полза на фирмата или на неговите лични интереси. Всичко това е важен аспект от една такава страна. И пак казвам, когато има тези проблеми, директно се обръщате, казвам за тези конкретните проблеми, които изброявам, трябва да се обърнете към адвокат. И то по принцип свързано с корпоративно или търговско право, с това, което се занимавам и аз. Много е важно, когато се основава фирмата, какви клаузи са включени. Какви са правомощията на страните? Какво е дяловото участие? Също. Нали той участва, той може да е партньор по фирмата, без да има финансово дялово участие, т.е. да има активи. Но аз няма как да знам как функционира тази фирма без, нали, хората,
клиентите да се обърнат към мен. Да, Но абсолютно. проблемите много пъти ескалират, имат задължения. Тук бих казал, ето, нали, имах фирма, в която тя се прехвърли, хората си продадоха фирмата, но хората я продадоха с задължения, Да, с неплатени заплати към директорите. Тоест, искам да кажа моята правна част и счетоводната. А от счетоводна гледна точка, каквото знам от счетоводители и от теб, Криси, нали, когато има тези задължения, дори да се продаде фирмата и да се прехвърли, т.е. задълженията отиват към новия собственик, нали така? абсолютно. Така. Аз съм направила документи, нали, в които и специални съдебни, да го кажа, пак да кажем документ, в който, нали, тук, тъй като лицата се вдигат и няма да живеят повече в Англия, заминават в Азия, те са азиаци хората, Да, че участва, нали, да погаси дълга си, но не само от фирмата, а и като в персонал, като с личните си акаунти, за да мога по някакъв начин да ги подведа под съдебна отговорност, което никак не е лесно. Искам да кажа на хората, които в случая продават или търгуват с Китай, трябва много да внимават, защото независимо от това какви договори се подписват, защото Китай е участник от 1958 година, е част от Ньойоркската конвенция и хората могат да ползват арбитражен съд. Но когато на практика отидеш да си търсиш правата, голяма част от делата минават с местното китайско правосъдие, което никак не е добре, трябва да ви кажа. Затова хората, когато правят договор или продаваш, трябва да се вписват клаузи за арбитраж, да се избират, нали. Кой ще е, нали ще е Хонг-Конг, нали ще е кой съд, нали, кой е арбитражен съд, това е много важно да се знае. Също, нали, голяма част тук е да отворя и скобичка intellectual property, точно интелектуалното придобивки, нали, трябва веднага да се регистрират. Защото тук много често хората се оплакват, че тяхният труд е на практика, да го кажем, някой се е възползвал и го е зарегистрирал първи. Това също много трудно се доказва, между другото. да. Затова искам голямо внимание при тези случаи хората, особено когато работите с тези държави или продавате бизнеса си, или имате общ съвместен бизнес с Китай, особено казвам с Китай, аз не ги подценявам като партньори. Но темите са много големи, качеството там е разделено, нали, на много нива. Задължително трябва да имате перфектни договори. Преди също да почнете договорите, трябва да проверите регистрацията или с мен, или вие самите, да проверите тяхния лайсенс, лицензите им, тяхната регистрация в Китай каква е. Много пъти, нали, хората се местят регистрациите, имат фалшиви дъщерни фирми. Темите са много големи. Иска се много внимание. Да, абсолютно. Много ти благодарим за изчерпателните отговори. Да. Аз си мисля, че приключихме с въпросите и времето напредва, обаче имам един допълнителен въпрос, който ако знаеш, ще се радвам да отговориш, понеже много хора се ако го знам, ще отговоря, нали, съответно. Ако не знаеш нищо по темата, не се притеснявай. И това е за темата универсален кредит. Много хора се интересуват за универсален кредит, много хора са взимали универсален кредит, прибират се в България и ги търсят в България да си връщат парите, понеже те са взимали пари, които не им се полагат. Примерно, аплайват за универсален кредит и дават фалшиви документи. Фалшив договор с наем или фалшив договор за работа, фалшиви фактури и в момента такът много строги проверки и проверяват всеки втори и де-факто ги карат да връщат. И хората си мислят, че когато се приберат в България, няма да ги търсят. Знаеш ли нещо по темата, понеже ние работим с Benefit Advisor и жената ни каза, че България и Англия имат споразумение и могат да ги търсят в България. Да. И дълга може да се продаде на българска компания и оттам да се вземе. Това, което са ви казали като информация е правилно. Аз не съм имала казус, в който да го приложа
и да кажа, че в моята практика съм имала клиенти, които са ги търсили в България. Мога да кажа, че тук са ги търсили и подлежат на големи глоби и на съд. Да. Хората трябва да дават вярната информация, защото тук глобите са, ти знаеш, Криси, вие сте счетоводители, са много големи и често ескалират и се обръщат към адвокати. Но не съм имала казус, в който хората са се прибрали, не са плащали. Но знам и мога да кажа и да затвърдя, че има такова споразумение. Да. Но аз лично от моята практика не съм се изблъсквала към момента. Не съм я търсили, нали, клиенти. Може би от тук нататък ще има такива случаи, Да, тъй като доста българи се точно. прибират в момента. Но аз искам в заключение да кажа нещо, мои мили финансови експерти, че всеки може да има правен проблем, било трудов спорт, пътно-транспортно происшествие или договор. В такива случаи, преди да имате проблеми, аз винаги препоръчвам на клиентите и питам: имате ли Legal Expenses Insurance? Той ви дава сигурност, хора. Погасява разходите или отчасти за адвокат, съд и документи. Защитава вашите права и нямате тези притеснения и не се притеснявате за парите си. И бих искала да кажа, че този иншуранс не е лукс. Това е защита за вашето спокойствие и бъдеще. Голяма част от хората този иншуранс го имат включен към техни иншуранси. Било за кола, било за дом. Нали, аз не знам с какво вие разполагате. Добре е да отворите, да погледнете. Нали имате този вид иншуранс, ако го нямате, какво би ви струвало допълнително да го добавите? Това е моят съвет като като правен експерт, и той ще ви даде и осигури спокойствие за вашите финанси. Когато струва минимално. Аз бих добавила, че струва минимално. Просто да. Нали, хората трябва да гледат. Хората да отворят. Много ви благодаря за поканата, Деси и Криси. Надявам се, че сме били в полза на хората. И ако има каквато и необходимост да има, да се обърнат към вас, към мен, за бъдещи евентуални възникнали проблеми и съвети. Да. Заедно в отбор, така да кажем, можем да спестим на хората много време, много пари и много стрес. Абсолютно. Ние наистина сме много добър отбор с вас и аз ви благодаря, защото когато идват клиенти от ваше име, аз виждам, че те са много добре осведомени и имат информация от вас. Първо, вие като счетоводители сте ги подготвили много добре и виждам, че клиентите, които идват при мен, вече действително се нуждаят от помощ. И затова аз не правя реклама на вас двете като счетоводители. Нашата работа е не да се ласкаем, а да бъдем в полза на хората. И затова го препоръчвам хората, когато имат нужда, да се обърнат първо към вас, и когато вече се нуждаят от моята помощ или на други колеги от фирмата ни, тогава вече с удоволствие съм на разположение. Абсолютно. И отново ви благодаря. Много ти благодарим, Натали. Беше чудесна. Благодарим за изчерпателната информация. Мисля, че беше много полезна, както на нас, така и на нашите клиенти. И ще сложим твоите контакти в текста на видеото. Ако някой има нужда от адвокат, нека да се свърже с Натали. Тя със сигурност ще помогне. Благодаря. Благодарим и ние. Някъде няма да е всичко перфектно. Добре, почвам. Здравей!